Аз съм Босмен, ние ще играем на Gamer Pro сервера. Не сме играли от отдавна и има две нови неща. И третото ще го правим са. Босмен ще започва, аз си ви да разгледам, да, Има видиш. първо банка, но... Това е банката. Виж каква е, казах ви, много яка. Супер. Ще кажа на моето хора. Супер, като на вената, не е много точно, и да, тук е някакви такива, тук го сложихме. И да, това е новата къща. И да, това е новото фактически. Дай да почваме. Айде. Сега правим църква. Всичко сме се подготвили. Знаете ли, Босмен купа поне 3 часа с 2. Всичко сме подготвили. Пък Босмен ходи много далече за такива черните дървета. Белите ги има там. Пък Голстона пък в Недера ходихме. А пък белите дървета от там ги взехте, виждате, че има. Сега, как беше почнало? Ние ще правим малко като на Heaven Bull, които го знаят. Аз вземам бялото дърво. Аз до кода взема. Ти вземи камъка. Е този, столна само или и другите? Всички е камък вземам. Да. Даже и стълбите. Ти си ми кажеш къде слагам. Вземи вратите. Добре, че са две. Те пак, ще го оставя, че са на ръка. Да, ще го сложа направо. Добре, аз взех си. Чакай. Не, дървото е. Дървото не е. Хора, поне имаме 5-6 стака от тия двете работи. Защото много се бе. Така, Казвай кой да почва. Така ли почваш? Не беше така, човек. То често го махна. Така беше. Не. Аз само един я махна, защото... Не. Има още няколко работи. Така имаше такива вратички, като почта го беше направил. Не знам дали беше така. Не беше от бяло дърво, искам да кажа. Да, ама ние ще го направим от бяло дърво. Не харесвам много така, но за църква дърво. По принцип от къща, от камък беше. Отвътре беше, давай, камъка къде го слагам, майче си. От оградата е така. Кой е камък? Този камък ли? Да, той е. До края, Да. Това често трябва да го махнем, защото прилича. После. Само да не падна. Има още. Так му казах се да не падна, пак паднах. Трябва да не слагаме обикновено в църквата стъкла. Да обикалям ли са църквата? Цялата ли е до такова? Или само този ред? Само този ред е от другата страна. И от другата страна така? Да. Добре, така отзад, така ли ще? Въците са на кръвове. И тук трябва... Трябва да се по средата, да. Тук аз махна цялото чест. Колко работа сега трябва ги оставам. Сложи още на дърво тук. Къде ви? Ама всичките работи са в мене, че си го оставите. Той че не трябва. Малко ще стане бавно. И така стат ли факцията са? Как? Чакай сега дали са наравно. Ето са по средата. Не. Куката е... Една е тука поне и една е тука. Че не видиш ли? Виждам. Че взема тата. Сложи една тука са.
За какво така? Не така е! Така! Сложи едната батария тук. Аз това викам. Ма това е по средата, затова така чека. Той ни даже е не по Аз средата. щях така да го направя сега. Беше пак, ма беше на криво пак. Сега Да, отзад, ма отзад ще какво е? Пак така. Май не беше така сега там. Тя беше такива кули, не знаеш е такива. Да, но какво ще правим кулите? Да, ми на мен малко такива, я да пробвам. Тук нагоре така ли е? Или... Да. Кой ти дам? Малко такива. Е такива. Я застроя. Ето. Стак. Ма, не помня колко купове нагоре беше. Май бяха 12. Уау. Добре. 2, 3, Две, 4, три. 5, 6, 7, 8. 10, 11, Осем 12. са, Ето мама. тук. Ето тук са 12. Виж ма къде съм. Ето тук са 12. Ето тук са. Да, толкова трябва. Ма, До мене. това е височината на колата. Не, вика, колата е по-висока. Давай, колко с мене го направиш. Точно ли сме? Да. Не. Чай. Дали сме точни обаче? Да, точно. Да, точно. Да или не. Не знам. Точно, Сега аз не точно. съм включил звука, че го включа. Аз паднах долу. Ама не, Направихме платформа, да. това не съм. И сега. Мама, твоето е по-високо е, брат. Виж го. Не знам. Така ми изглежда. И е. Май да. Не, виж, като си от тази страна към твоето, прилича, че моето е по-голямо. А когато си от моята страна, прилича, че другото е по-голямо. Но това е равно. Да. Добре, чакай какво да правим. На стената каква е тук? Това за пак така. Цялата. Без прозорци. Има Без, трябва. без. Ето и трябваше има да бъде прозорци. Прозорци Няма. трябва. Ами... Добре, айде ма, не знам каква банка ще... Добре, давай, че. Аз ще направя пода. Сигурно са още не. Не мога да... Не може. Оле, свършихме. Сега ще дам. Ма не можах да скача горе. Много е. Ето, че хвърля един стак. Ти няма стигнат обаче тебе, брат. Малко останаха. Ето. Бе, къде ги хвърли там? Ма, бе? мислих, Аз че долу ще бъде. Ма не, ти няма стигнат тия просто. И толкова няма стигнат. И какво ще правим сега? Останаме един стак само такива. Трябва да е от друго вече. От ечия трябва да е. От другите. Не, това не трябва да е такова. Ще ми свърши, дай нямаме стигнат за тук. Това ще трябва, тогава ще трябва да събираме. Не бе, за какво сложих това е. Хора се върна като себе, обаче аз ти малко. И да, здравейте хора отново. Както виждате, имаме стакове, ма почнахме да търсим с Босмен, пък аз почнахме да търсим, Босмен взе да търси и аз видях честа, моя чест.
Там и видях, че имам 2-3 стака. Ох, извинявай. Кому се изхъби? Нищо. Това на тебе се изхъби или не? Да, и видях, че има в къщата ми и да. Хубаво, че видях и не чакаме да го приканя с босме пак. Сигурно къде? И той имаше в неговата... Обаче не мога да Сигурно стигна. някакъв бък не стане. Не мога да стигна догоре. Тук така ли е стената пак? Да. Това отсякъде ми няма ли прозорец? Той това какво е? Той така беше. Трябва да има. Ама той имаше едни лампи, дето висят. Да, ма има прозорци, аз знам. Тия като на банката, помниш ли ги? Ма не, че е малките ми... Имаше прозорци. Аз го гледах в клипа на Хеван. И аз. Ма имаше прозорци. Той без прозорци, каква е тая църква? Не знаеш, че всички църкви са с прозорци. Да, но по-малко. Трябва да сложим пак. Така аз знам какви да сложа после. Обаче хора мисля да приключваме с този епизод, защото ще направим още един след малко ди. Ама то остана дълъг вече. Стана 11. Минути. И хайде, ще приключваме. И хайде, чао те хора. Но след малко. Да. Да, хайде, чао. Бай. Бос ме не изключи. Бай. Опа, не съм включил. Извинете. Чао.